Една продукция на Рикардо Студио за Слави рождениха. Всички искат Слави найден да съборят, пробват и те да видят. Много искат да ги съборят, ах тези проклети душмани. Happy birthday, Слави! Колкото и да искате тях да сринете, но знайте, Бог е с тях, Бог е с тях. Знайден Слави! Не ме оставя вие, мишки, да ги съборите, всички шматки да си знаете своите гнезда и за нас. Да не говорят, че после ние не отговаряме. Не се слагайте с двамата братя, че ще стъпите на криво, те не се плашат от никой, просто не искат проблеми, защото знаят как да се пазят. Happy birthday, Слави! Всички искат Слави найден да съборят, пробват и те да видят. Много искат тях да съборят, ах тези проклети душмани. Колкото и да искате тях, не можете да синете, но знайте, Бог е с тях, Бог е с тях. Найдени Слави! Не ги оставя вие, мишки, да ги съборите. Имате да си мечтаете, двамата братя да съборите. Много, много има да сънувате, двамата братя да ги съборите, но не можете, ние сме легендите. Happy birthday, Слави! Всички искат Слави найден да съборят, пробват и те да видят. Много искат да ги съборят, ах тези проклети душмани. Happy birthday, Слави! Рикардо Студио Продакшън и бигмейкър Димитър Тодоров.